Окей. Значи, ще се опитам да запиша няколко епизода на български, в които доста себично ще се опитам да мина територията на докторантурата и нещата, които ме интересуват академично, за да видя като ги превеждам от начина, по който съм ги научил на английски, на български, дали мога да открия нещо ново в това, което съм преглеждал. Забелязвам някакъв път, че просто като се опитам да преведа нещо директно, по някакъв пъти не се получава, а по някакъв пъти просто разбирам, че на английски съм научил нещо, което звучи в главата ми много впечатляващо, а на български е много просто. И не знам дали е просто защото нямам познанието на български или изобщо няма литература да се занимава с тези неща на български, а не знам само на английски. Така че ако някои от нещата, като казвам, звучат, ще се едно откривам топлата вода наново, сигурно защото на мене ми се усеща така. Орио! Да, и продължавам да ги записвам тези неща, както обикновено записвам на английски, като се разхождам. Кучето ми, Орио, така че ако викам по него от време на време, защото и той си прави разходка с мен. Така, значи, докторантурата ми започнах преди 5 години. Не на пълен работен ден, докато работя също и като частен проучвател и консултант. Но докторантурата е финансирана с горе-долу насочена тема, но все пак аз трябваше да структурирам литературата в началото, в която да се насочи. И като казвам литературата, сега в крайна сметка говорим и за реалността. Проблема, с който доста градове, райони и държави в момента се опитват да се справят, е това, че има така наречените изтичане на мозъци, май даже така му казват промените и на български, като съм виждал, което малко или много е просто да се опитваме да контрабалансираме страничните ефекти на една капиталистическа система, в която се агломерират, се натрупва на едно и също место капитала и работите, и те придърпват хората са малко или много, където няма какво да се прави. Хората отиват на други места, но това е, както и го структурират най-лесно, че отиват някъде за работа хората. Обаче аз се интересувам от хора, които са с така как се нарича висок човешки капитал, което включва не само пари, но и култура и социални връзки. Значи ниво на образование и социални връзки и специфично за мен е култура, високо образование, защото за практическата част, за приложната, не само теоретичната, проучването ми включва, защото сега още не съм го завършил, хора, които са с ниво на образование над бакалавър. Има няколко, ето точно завършиха бакалавър, магистратура и докторанти. И след това лектори и професори. И как те взимат решения за къде да живеят. От техната гледна точка, а не само от гледната точка на градовете. Защото, в крайна сметка, градовете имат бюджети, които харчат за маркетинг. И те вземат просто принципи от маркетинга, все едно София, да речем, е Кока-кола. И е лесно така да се говори. Все едно прилагаме маркетингови хвати. Но градовете определено не са Кока-кола. Това лесно се забравя. Ама
Като се опитваш просто да упростиш нещата, как ще се харчат парите, ще се харчат за комуникация, за реклами, ще се направят някакви логота. Нивото на литературата вече е много след това в сферата на, така, както му казваме, place branding, place marketing или реално на маркетинга, комерциализацията, продаването на имиджа на определени места. И до сега вече се достига и не само да се говори за трябва да имаме изглежда еди как си лого или това изобщо не е основната работа, но е как да се мисли стратегически и да се комуникира все пак с те, да се организират към една цел, да се движи един, дали ще е град или държава. И така в крайна сметка се достига, че на нивото на почти на публична администрация, но публичната администрация все пак е различно нещо, което си има отделни бюджети за неща, които не са само позитивни. Не може да се очаква от маркетинговия бюджет да се харчат пари за защита срещу примерно земетресение или неща, които са просто за предпазване. Не е типичното всяка професия или всяка академична сфера да се опитва да разреши проблемите на всички други. Има си лимити, докъде може да се интересуваме, но в този контекст, глобален на капиталистически системи, които имат интерес да натрупват повече пари на определени места и с тези пари да се натрупват повече работи, за които да придърпват повечето хора. И дисонанса, това, което има на публичната администрация, все пак да се грижи за здравето и за тези неща, които не са капиталистически в обществото. Има този проблем на местата, където са просто активно трябва да се финансира, за да се задържат хора там или да отидат. Това е малко по-различно от туризъм само. Не е само елате да видите долна паланка, защото има някакъв туристически обект. Трябва първо все пак да има и това, което ние му казваме продукт. Но тая сфера се има предвид все пак някаква инфраструктура, която да гарантира, че има нещо и доста често интереса за финансиране на такива схеми е често финансиран от университети, които имат нужда да покажат, че тъй като образоват хората и им дадат възможността да се изкарват хляба, те могат да създадат работи около тях и да се създаде иновация и тя да задържи евентуално хора. Затова това работи на много високо стратегическо ниво за години напред, но все пак не трябва да се забравя, че затова има държавата да инвестира в дългосрочни проекти. Също и на градското ниво. И това беше идеята от страстта ми, за да се занимавам с това. И като отидох на няколко конференции, видях, че естествено хората от географията, които имат там наистина интерес в какво е място, какво е да си на определено място, как се усеща и как това е свързано с какви неща има там и как хората комуникират един с друг. И забелязах, че реално не е нужно всичко да се преоткрива. Човешката география е доста надълбоко с разбирането си за как хората си живеят живота на определени места и как са ангажирани в света. Вместо това да се взима само от маркетинга, където на хората се гледа като потребители. И потребителския менталитет е свързан с капиталистически модел, в който на човека се гледа като някой, който може да плати и иска да се свърши определена работа и то определена функция, за нагласата на хора, които просто имат да изхарчат някакво финансиране и да се свърши нещо, да изглежда, че се е направил това. Много лесно работи, защото
лесно се редуцират нещата до ранкингс, нали, до някакъв на нивото на държавата или брутен вътрешен продукт се взима като мерило, или на градското ниво може да се вземат пак някакви други мерки, но всеки път като се вземат мерки почва да се накланя към чии интереси в крайна сметка на места, където има по дефиниция противоречащи интереси, нали, ще се установят като основата на такива мерни единици на кое е успеха за место. Но натрупването на познание е много трудно да се погледне на него като нещо, което е проблематично, но рядко фигурира в такива ранкинги, защото е трудно да се измери, нали, кой колко знае, защото пак важи дали е приложено това познание в правилните работи. Типичният въпрос, който имаме в България, и никога не съм го чувал на друго место, е много интересно на нас как ни е важно да казваме нали, еди какво си съм учил, и те питат, работиш ли си по специалността? И за първи път последния път в България забелязах, че това е странен въпрос. Но още не знам даже откъде ли идва. Може би се счита за наистина си успял, като си учил нещо, дето е трудно и в крайна сметка това правиш, защото винаги има това наддаването, нали, университетите искат да образуват хора, които са млади, идеалистични, искат да се занимават, всеки иска да в лидерска позиция, но в крайна сметка е трудно всички да са по дефиниция, като има по-малко места на лидерска позиция, ако приемеш, че всяка организация има пирамидална структура, в която има в крайна сметка някой, който е шеф. Но това са интересни мисли, които за първи път изникват. Като говоря на български, така че вече ми е полезно на мен, но минах през контекста, от към географията, започва се, защото трябва все пак да погледнеш нали, какво е място, и доста добра дефиниция, която не фаща всичко както обикновено, защото го пишеме просто на хартия, ама е от 1987 година от Агню, че мястото в крайна сметка има локация, нали, координати. Къде си? След това на тази локация има локал. Нали, местност. Каква е местността? И геолозите се интересуват от морфологията повече, нали, на какво е там, нали, детайла, на физическите неща, ама човешката география се интересува и какъв тип работи има, какъв тип хора, всички различни, които може да си представиш фактори, да разпърчетосваш хората и тях и нещата, с които се занимават. И като имат тези хора на определено место, с тези определени действия, които извършват, то като комуникираш с тях и възниква усещане за място. Така, sense of place. Нямам идея дали на български правилно е това, бе. Като духа на местото ушима. И точно за това е интересно на географията, че винаги намира лимита на това, което е малко или много научно и философско, защото не знаем как точно да го премерим или да го хванем в някакъв статистически модел, защото е трудно да обясниш или да видим като е субективно, ама като седиме двама човека в, примерно, центъра на някой град и на площада, има определен места, където усещането е определен тип и не е същото като други. И ми е интересно написано как тук младите хора му казват от онлайн културата да vibe. Ясно. И как е усещането, това е вибрацията. Но тук пак се навлиза в неща, които са може би строго ненаучни, но затова е интересно. Сега в крайна сметка бъдещата наука може да успее да ни покаже защо в старите градове, където се е живял много, където има отпечатъка, седиментацията на историята на нещата и като си там е по-различно от някои новопостроени сгради, които
реално нямат дух, не са обитавани от хора. И затова е интересно, нали, как всъщност се възприема в географията, как това усещане за места е, как се достига през нашия, нали, perceptual apparatus, нашия перцепция не е сигурно на български. На български какво му казваме? Значи, като имаш зрение, пипане, мирис, вкус, слух и интуиции са сетивата. Да, през сетивата. И аз съм най-заинтересован от интуиции, които са трудни за обяснение и как те са свързани с емоциите и чувствата. И географите доста се интересуват от това, връзката между човека и природата, но специфично ли екологията. Не е защото да е природа, като каже, хората може да си мислят планини и диво, но аз съм заинтересован от градоустройството и градовете предимно. И интересно е, че има работа в тая насока на Ричард Флорида, който гледа хората, които са по-креативни, как избират къде да живеят, и неговите наблюдения в последните 20 години са, че има все повече и повече концентрация на такива хора на определени места, и това, което ги движи да се насъбират, е качеството на местото, на местоживеенето и качеството на живота. И пак да се достига обаче там до много труден проблем, в който той взима определени критерии, които могат малко или много да се приемат, че са прокси фактори, мерни единици за какво е качество на живот, като цяло, нали, агломерирате и се накратко наказано са дали имаш достатъчно толерантност, технология и талант. И защо са важните фактори? Защото толерантността в крайна сметка позволява да има достатъчно различни хора, които да не живеят в конфликт, защото веднъж като имаш конфликт, то тогава се навлиза в друг тип устрояване, който не е градивен, не си в общество или в град, който може да отиде на някъде, като има разделение, може да се достигне до крайности, като абсолютно разделените и сегрегирани градове, ето имаме в историята си, примерно по апартейд. Но има и по-неофициално такива устройства, но те си стават гета и създаването на идеята, че някой, който после се е родил в гетото, той, защото е такъв си е такъв, никакъв шанс, значи тогава трябва да е детерминирано от генетиката му, край за този човек, следователно няма нужда да се инвестира и отива се към една пътека, която не е очевидно към... не искам да казвам добро, защото сега все пак в крайна сметка това не е философско само, защото и на икономическото ниво се вижда, че намалява действието на такива места, защото почва да се занимава с неща, които не са законни. Технологията би трябвало да е очевидно защо е необходима, защото в крайна сметка без технология и то в широкия смисъл, ние бихме си живели доста по-кратки животи, не толкова добри. Не всяка технология вече, както виждаме, проводима за добър живот, защото сега в крайна сметка живеем в период, в който се открива, че доста от манипулативните дизайни на технологията не водят към добри неща, но това е друга тема. Но като цяло от място, което създава нова технология и иновира, за да може да разрешава бъдещите проблеми, които ще възникнат. И трябва сега да се работи на тях, преди да е късно. Това е важно.
И таланта, нали, аз затова съм заинтересован в крайна сметка. Талант в работата на Флорида много често той говори за креативни хора, които са повече към артистичните професии, защото те първи се наместват в места, където не е много хубаво и евентуално ги изместват по-богатите, като дойде gentrification или изместването на по-бедните хора от по-богатите. Но аз съм заинтересован, защото в неговата работа той споменава академиците и хората, които се занимават с наука, като част от неговата идея за креативната класа, както ги нарича, хората, които имат голям човешки потенциал и човешки капитал. Трябва да се стоя в капиталистическия начин на мислене, но все пак не трябва. И този потенциал дали е същия, защото е очевидно, че в крайна сметка доста от стереотипните архетиповете за академици и хора, които са повече в хуманитарните сфери, в изкуството, изобщо не съвпадат. И какво е общото тогава, което Флорида вижда? То е възможността в несигурни ситуации да се разрешават проблеми. Не в тези, които са вече структурирани, не проблеми, които знаеме и просто трябва да се приложи същите неща. Имаме проблеми, които са много сложни, но знаеме горе-долу какво отнема за тях. Просто трябва да се приложи пари, усилие и финансиране. Докато хората, които са с повече човешки капитал, дали ще са към насочени към науката или към изкуството, те, които се занимават с разрешаването на проблеми, които срещаме за първи път, подхода към тях какъв е. И това е където аз намествам друга част от литературата, не географска, ами икономика. Но в крайна сметка бихевиористична икономика и малко от когнитивните науки, психология чиста, не само. Но защото дебата в тая сфера е между точно това, като се занимаваш с нещо, което е проблем, което се среща за първи път, дали трябва да го подхождаш към него по различен начин или просто да го третираш, че все едно е първата версия на дългосрочен проблем, който ще е същия. И това е на философското ниво, но на чисто академичното, това е дебата между методологии. Дали ще можеш в крайна сметка да приложиш симулации, статистически модели, да се опиташ да разбереш нещо, което се сблъскаш за първи път, както, например, подходихме за някои неща и държавите към COVID. Събирахме много информация, но всъщност в първия момент, в който не се знаеше и пандемията каква е, прилагането на просто правило, което е работило исторически, дори да не е научно, просто се изолираме на карантина. То не ти трябва много информация и даже не ти трябва никаква информация, освен да знаеш, че има проблем и просто се изолираш от проблема, колкото се може най-добре, и слагаш някакво арбитрарно число от 14 дена да се изолират хората и така подхождаш. И разликата между тези два подхода е интересна, защото в традиционната икономика моделирането и придаването на определени стойности и структурирането на решенията, има определен подход и мироглед за това как работят хората и то в основата си предполага, че хората са рационални. И дори в бихевиористичната икономика по-широко рационални, не традиционно, не стриктно рационални, че сме като роботи, като спот. Но има мисъл в нещата, като се взимат решения. Сега доста от хората, които се занимават повече с психология, знаят, че не е задължително когнитивният компонент, психологическия, да е постоянно наличен, за да има действие, да има взето решение. В случаите на неща, които правим по навик, е супер очевидно, че не е необходимо да се мисли. Типичният пример е за карането на кола, на автоматично. И посредата между те е работата на Даниел Канеман, който е Нобелов лауреат. И естествено той разделя на система 1 и 2
този тип мислене, но доста интересен дебат той, който има с един немски учен и те са на двете страни този дебат и този професор се казва Герти Герензер, който се интересува от дори да не са рационални стрикно хората, как взимат решения в практическия свят, нали? Как използват прости правила или както се наричат в литературата, мисля, че е на гръцки евристика, което е да се опитваш да откриеш нови неща. И синтезата между тези две крайности е интересна ни за специфичния контекст, в който има градове, които искат да привличат хора с човешки капитал. Тези хора имат нужда да са на определени места, където могат да се приложат и търсят как да вземат решението къде да живеят. Естествено за всички може и решението и да останеш на същото место, подобно ли или не. И в крайна сметка дали това е рационално. И аз се интересувам специфично от идентичността, привързването към места, в които са живели хората в миналото, са основните теми, които се интересувам. Дали са вземани решенията в миналото по рационален начин и в крайна сметка дори да не са така детайлно, ако могат да опишат как е взето всяко решение, за да може да се приложи това като протокол от някой друг и да пробваш дали ще работи за теб. Защото в крайна сметка, ако си в ситуация, в която не е сигурна или не е структуриран проблема, за първи път го обмисляш, може би единственият начин е да получиш съвет от някой, който е минал по подобна пътека. И тези съвети могат да ги приложени за хора, които са в подобна ситуация. Мисля, че до тук ще го прекратя. Това е основната литература. Сега вече имам откритие от емпиричната част, от приложната, където интервюирах 19 човека и отделно 5 хора, които са замесени в градоустройство, в промотирането на места на различни скали, дали ще са региони или градове. Но може би те не знам дали ще са докторантурата, защото тя все пак трябва да се свърши по някое време. Но тези неща ще се опитам в друг епизод да ги обсъждам.